Добро утро! Епизод номер 456 на сутрешното предание за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е: не премествай оградата преди да си разбрал защо е сложена. Не премествай оградата преди да си разбрал защо е сложена. Естествено, тази ограда е метафора за някакво правило, за някакво ограничение, което някой преди вас е сложил в работата ви. Някакво ограничение. И съответно, то започва да ви пречи или виждате, че когато махнете оградата или я прескочите или я заобиколите по някакъв начин, вместо да вървите според нейното ограничение, понякога виждате, че нещата стават по-бързо, по-лесно, но в резултат на това, без да сте си дали сметка защо някой е сложил тази ограда, и нарушавайки това правило, всъщност по някакъв начин може да навредите на себе си, на екипа, на компанията, в която работите. Първия по-прагматичен пример, който ще ви дам, и вие ще се изследвате другите за вас, е използването на баджове. Защо във вашата компания най-вероятно всеки човек си има отделен бадж? Така, всеки човек си има отделен бадж. Когато целият екип тръгне, да речеме, от вашия етаж, отивате да се преместите, да си направите екипната среща два етажа по-нагоре в компанията, защо всеки един човек трябва да сложи баджа на излизане и след това на влизане? Колко е по-лесно един човек да си сложи баджа, всички да минат като една тумба и след това да си спестите време, нали? И най-вероятно вече го правите. Така наречения tailgating. Правите го този tailgating, нарушавате правилото за всеки да се чекира и на излизане, и на влизане. Без да си давате сметка какво причинявате обаче и защо въобще съществува това правило. Съществува поради една много проста причина. Защото на един етаж, където работят толкова много хора, а когато се прави tailgating, така наречен, т.е. чекират се хора, т.е. влизат хора, които не си използват баджа, в един момент, просто е въпрос на време, да почват да липсват лаптопи, компютри, оборудване, информация, цели папки, понякога може и цели десктопи да почнат да липсват от офиса ви, просто защото който не е пожелал, той не е влезнал в офиса ви. И ето това е един пример за ограда, която вие махате, без да сте си задали въпроса защо въобще някой е сложил. Интересен е въпросът, кои са други примери от вашата практика, където нарушавате определено правило, защото ви е по-лесно, така на пръв поглед ви спестява някакво време, но по някакъв начин създавате риск, за който не сте подготвен. Създавате риск, чиято цена ще е малко по-висока отколкото очаквате. Но и такова правило, естествено, ако се замислите, пресичането на червен светофар, тогава, когато няма никой, т.е. дали сте пешеходец, виждате, че няма кола и минавате, изключително опасно е. Изключително опасно. Дори да няма кола, преминавате, обаче по този начин давате лош пример някой дете, което е зад вас и то ще тръгне да минава червен светофар и ще го отнесе някоя кола, защото сте дали лош пример. Примерите са безкрайни, но посланието на този подкаст е да не нарушавате правила, за които не сте си дали отговор, защо въобще съществуват. С течение на времето може да се окаже, че тази метафорична ограда действително е вършила някаква работа и вече нямате нужда от нея. Това е окей. Т.е. имате правило, което вече е остаряло. Някаква свещена крава, която вече не е необходимо никой да й се кланя на нея. Т.е. тук се сещам за главата Корпоративни табута, която ви препоръчвам да прочетете в книгата Паркира егото. Само това, защото нещо се е правило дълго време, не означава, че не трябва да се постави под въпрос и да се ревизира от време на време, но нарушаването на правила, преди да сте се отговорили на въпроса защо това правило съществува, е изключително опасно. Така че може да го поставите под въпрос вие към вашия екип или към прекия си ръководител, ако има огради, които ви затрудняват, нали, т.е. правила, които в момента няма смисъл. Но преди да сте си отговорили на въпроса защо това съществува, аз ви препоръчвам да не ги премествате тези огради, преди да сте разбрали защо някой друг ги е сложил там, където са. Това беше за днес, епизод 456. Не премества ограда, преди да си разбрал защо е сложена.
Ще се видим с някой от вас на 2 април в Бургас и малко по-късно в края на месец април в морската столица Варна за отвореното обучение за ръководители на екипи на тема екипна ефективност и вдъхновение. Ще разберете по какъв начин така да провокирате повишаване на екипната си ефективност. Тя на първо място става чрез като си повишите вие ефективността като ръководител на екип. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!